Здравейте, отново сте с IT Business Solutions. Днес ще говорим за един от нашите принтери Brother HL5250DN. Какво ще ви кажем за него? Ще ви кажем част от техническите му характеристики. Ще ви покажем какви са консумативите, как се свързва с компютър да принтира и ще ви кажем как може да се здобиете с такъв принтер. Да започнем с техническите характеристики на принтера. Той е Brother HL5250, както казах, DN. Има 35 страници в минута печат. Също така може да печата двустранно. Тоест, може да печатате, ако имате 100 страници за разпечатване, може да ги изпечата на 50 листа. Тоест, той да печата двустранно върху листата. Сега ще ви покажем двата му консуматива. Това са тонер касетка и барабанен модул в едно. Те се разглабят по този начин. Като това е тонер касетката TN3170 за 7000 копия и барабанен модул 3100 за 25 000 копия. Двата консуматива работят заедно и това е основният консуматив на принтера за печат. Това е тавата за хартия на принтера. Тук се слагат листа А4 до 250 листа може да сложите. Тавата се прибира под принтера, защитена от прах. Това е много хубаво предимство на принтера. Тук се намира тавата за ръчно подаване. Тоест, тук може да сложите листа, по-дебела медия, по-малка медия или, примерно, ако искате да печатате на пощенски пликове. Тази тава се прибира в принтера и, както виждате, седи много симпатично, не е нужно да ви заема място. Да ви кажа как сега може да свържете принтера с компютър. Имате две опции. Едната е с USB кабел, като по този начин свързвате директно този принтер към компютъра и принтирате от компютъра към принтера. Другия вариант е да свържете принтера мрежово, както ние в момента сме го свързали. Този принтер е свързан с нашия рутер, който е свързан с всички компютри в офиса. По този начин могат повече от един компютър да печатат него. Тоест всеки компютър, който в офиса е свързан с мрежата, има достъп до този принтер. Принтера има две бутончета. Едното бутонче е за канцелиране на да кажем нещо, което сте пуснали и не искате да го отпечатате, защото сте го пуснали по погрешка, а другия бутон е за изкарване на конфигурацията на принтера. Този син бутон Go се натиска 3 пъти. По този начин принтера изкарва конфигурацията си. Когато искате да свържете принтера мрежово, чрез тази конфигурация виждате какво IP си е взел принтера и по този начин може да направите връзка от компютъра към принтера. Сега ще изкараме една такава конфигурация. В нея са включени базовите характеристики на принтера, плюс тук ще ви покажем това са частите на принтера, като печка, лазер и барабанен модул. И тук се виждат IP-то на принтера, което в момента си е взел IP110. И по този начин сме го вързали с компютъра. Сега ще ви пуснем нещо от компютъра и ще го пуснем двустранно, за да може да видите как печата принтера двустранно. Пускаме един документ, който е 3 страници. Той ще печата първа и втора страница на едно листче, а трета страница ще е на второ. По този начин спестяваме един лист хартия. Представете си, ако има да пуснете документ 200 страници, ще може да го пуснете на 100 листа. По този начин хем ще бъде по-малко това нещо като дебелина, което ще отпечатате, хем ще си спестите 50 лист хартия. Ето в момента е отпечатало тази оферта първите 2 страници на един лист и третата на още един лист.
Сега ще ви кажем 2-3 думи как може да се здобиете с този принтер. Цената на принтера е 59 лева, като ще ви трябва да си купите към него и тонер касетка и барабанен модул. За първи път, когато си купите тези консумативи от нас, ние ще ви ги продадем за 39 лева общо, така че цялата цена на принтера плюс консумативите, които са за 7000 копия тонер касетка и барабанен модул за 25 000 копия, ги получавате за 99 лева. Плюс това получавате гаранция 7000 копия или 6 месеца. Благодаря ви, че ни гледахте. Ще се видим със следващия ни клип.